от град Плевен с ръководители Цветан Димитров и Калинка Димитрова. Клуб, в който танцуват над 200 любители танцори. Искам да прикова вашето внимание към краката им. Оп, този път ще се пъхна и аз отпред. Да. Дигнете крачетата, а вие гледайте. Удариха на нас габровци в земята. И като почнат да играят, ще слушаме севлиевската музика, как им свири. Абе, аз за всеки случай той, което сте си донесли, а пък севлиевската музика следващия път. Страхотни сте! На хорото по Терлици, Изручанка от село Градец, Северняшка област, и Йове от Брезник, Шопска област. Хана хорото по Терлици. Веселяци от град Плевен. Ужас.